Studio Package. Така, Осезгино стар, Сизула заминава, тръгва на път, 100 лева. Айде всички булки на танцинга, Твърдун! Айде оркестър Кючек! За всички вардунски булки, за всички комши! Всички да заповядат на танцинга! Айде Вардун, напред! Айде Вардун! Събудете се, събудете! Всички комши, всички булки на танцинга, казах! Айде, Вардун! Събудете се, събудете! Ръп, ръп!
Дечека продължава лично категорично. За Бейзан специално. Айде сакса, кючека, енерджи! Енерджи! Айде колеги! Айде, кючека, енерджи! Намети тайма! Хатека! Шукай, акиди! Show! Yaşa enerji, yaşa enerji. Yaşa enerji, yaşa enerji. Yaşa enerji. Yaşa enerji. Yaşa enerji. Yaşa enerji. Show! Yaşa enerji, yaşa enerji. Show! Yaşa enerji. Show! Yaşa enerji. Yaşa düğün sahibi. Yaşa. Chamada da princesa Zabeiza.
Yavaş yavaş. Pages Yaşa za Johnny'to. Haydi Johnny. Za Krasnika. Yaşa Krasnik. Show. Имали шанс да вдигнем още на първата. Айде са приятелите! За Ерон и Ашерон! И за Сенко, Войчи! Айде ла минор! Oyna sana şimdi güzel agam, göbeğini salla canım adam. Parası da var, evleri var, her şeyi var. Oyna sana şimdi güzel agam, göbeğini salla canım adam. Parası da var, evleri var, her şeyi var. Salam. За Гимшек поздрав специално. За Шимшек Холандия. Яше. Айде Шимшек. Oyna sana şimdi güzel agam, göbeğini salla canım adam. Parası da var, evleri var, her şeyi var. Oyna sana şimdi güzel agam, göbeğini salla canım adam. Parası da var, evleri var, her şeyi var. Size derler esnaflar, tarikatlar, patronlar, çok şey. La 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 la. Ака Гювески да я. Сега. Имайте уважение малко. Почваме даряването. Този вечер ще даряват жените, мъжете
на място. Сора, чиемо вакъци, келен саба. Малко да се отпочинем. Изморени си, Амус. Изморени сме. Утре почуваме. 31 почуваме, 1 почуваме, 2 почуваме, 3 старт. 3, 4 Саликото не почува. Така, сега. Има ли кутийка тук? Токос. Касичка има. Касичка пригответе. Полека да се гледаме работа. Яваш. Така че от този вечер почва до 10 само сладки ръки. Само една абитуриентска има. Метин. Аникаци и Бори. Как един? Осали Костар. Ето аз Костар от двамата братя по 50-100 лева. Обаче, една чанта жалика мамел. Аманин, олду. Айде, добре. Пригответе се. Гечи. Аде, Жорин, аде. Сега, докато булката се преоблече, оркестъра така леко, докато дойде, спирам. Може? Виж, какво става тук? Дете има? На Елфидето булката. От булката на Елфидето. От булката на Елфидето 20 лева. Последно само и бориме D45 и Штрели, ела и почваме автоматически. А през това време музиката така леко. Те напашас. Ей! Няма люб. То слой постана вече официален. Саде бориме D42 и почваме да ремонт. Някой ако иска да пее. Айде една хубава песничка. Айде. Лапочни. Албанско. Айде, пускай. За всички приятели поздрав. За приятелите на младоженците. И за най-красивите младоженци, за кумовете, за кръстниците. Деджама отивелано. Еда. Еге морже джаве нано. Perdili mi duša, perdila ma vila, perdili mi duša, ai verona kinano, lele sobijan dilo, mocigno džahva benama. Soici mazagadava, me gunde javese nano, a che parivo, via gira volese. Viene. А сега за вас само барабанчета учете, за вас пей най-новия Чита от Тиче. Чита, Бутино хурдо. Диксо Кирилакана. Искам да ги скъсаш, Мардо. Искам една година само за теб да говоря. Ела тука, Манавчима Али. Яса, Сала.
Ocana cagila baba Lele ve prale seromale Haydi azade gelela O Mercedes'i tetradela Isarili ciga gidela Kamu kada mubi gaji Sarke barotari gadise İçek ide gelela Ha Yaşa var dünyasa Hakiki lavara Neleme bralenge Ne gidina Mercedes'a Ne gidina Mercedes'a Yaşa yaşa Dommeti cinlareva Yaşa yaşa Tuki zogi la Доминор, двойка, доминор. За всички приятели. Амстердам, дам, точно там, дам. Много съм голям, Амстердам, дам, точно там. Девети номер. Си минор. Бабал. И саксофона. Haydi lidere ode baste Kalla ide ode Hamayne dine baste ode Teriga sade ode baste Yaşa Чека пламъци. Шо. Ога! Haydi dideme ove Tarikatite Biznesmenite Играяците Гюбеците бе 9-8 бе наляво бе надясно бе Ей басей келбе Терика саде Иде наляво бе Aldık komşular aldı Güzelini aldık Düşmanlara çatlattık Yılın bombasını patlattık Aldık dostlar aldık En güzelini aldık Düşmanlara çatlattık Büyük dedinler Şabanço ya şaban ça
оркестъра малко по-тихо, моя оркестър по-тихо. По-тихо с барабанчите. Ако обича Джамайката да доди тук, най-новия Джамайка от Луковит. Хората казаха, Дим Сайвити, новия Джамайка да идва. Енвер, къде си? Ако обичаш Енвер да се види тук, клавери само да седни там на мястото си. Айде, оркестър Хайдарлар да продължава. От Шикина. За сватбарите и за всички приятели на младоженеца. Само барабанчите. Айде, Андрейчо, Петрич, ла. Афе. Айде. Айде ги чека Петрич. Енвери да дойде, Енвери. Петрич. Айде за младоженеца! И за мъжата! За младоженците, за най-красивите младоженци! Един алай направете, алай. Един алай, bir alay yapma çocuklar.
zađela. Mirovni, mirovni, Marvani. Ay güzel, Mikali. Mehmela, o evgane. Neşoje, ekranica gilan. Elle zađela, elle zađela. Ajde Jaša, ajde Ceci, već staj se, samo Zelka za güzel. Čo? Čigri bao bao, i tigarčeta čigri bao bao. Hej, tigida i gaza bum bum, bum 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 bao. Това са моите кучета. Воу! Яша Лал, нали? Къде са моите кучета? Воу! Поздравите за моите тигърчета! И тигърчетата, и тук дойдоха много яки брати. Ай, Гюзел, тук е бутманга. Всичко той, за нея той дава. Сърцето ти е превзела. Ай, Гюзел, жената е на твоя живот. Ателка, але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 лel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 
От мене за Елка. За тигърчетата не чувам тигърчетата. Яша. Айде разкажи за голямата ни любов. Айде разкажи как обичахме се ние. Айде разкажи, че тя е пикота на душата. Айде разкажи, алеле, мас, паро, марко, и те джама, браво! Писоса сума и пистерджама, амарио менге, и пармаленге, яша елкане, те дуйне пране се, те дуйне пране се. Мари Холандия ме даде, и те джама, Avela očoni, avela ilka, avela oajkani, ti ne branena, няма като тя. Те са брат ми шампиона, на метин момчетата. Те са шампи, Холандия запалиха и парите, и всичко там нага. Яша цеци. Na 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 na. И така поздравите се лично Джониски. Лично от Джони и от Гелен. Много специално за Елка, за Гюзел, да са живи и здрави, много щастие и късмет за двете тървички. Яша бе Джони! Ей, Бюлен! За пин кода на Джони, това е. Namangama tumari pane, namangama tumaru satta, motil me chaya, ane te mayara, искаш пак да си с мен, дарим нова всеки ден.
Да си пак сега Акна Джони диже Ей Джони скири роби Кая дела Еметине скири бори И бори И најачи Авела ометине Авела метане Аме паре чаве Тари Холандија певеша Ах бе даде, даде Даде, даде метине Значи, като казал бате Метин за неговите момичета, той си е вземал момичета, не булки, да са му живи и здрави. Яша! Метине скири чая, мой си даде бармани, Собопагела и Бори. Те само, както казва Метин Туза, че това не са моснахи, а неговите дъщери. Ако обичат двамата му свата да заповядат, двамата свата на Метин Туза. Опак опарка с неговата съпруга. И бате Парчо с неговата съпруга. Хайде, Макако! Сениха, ах ту ми дай бармани, ах бе Парко, душата ти е голяма, обичаш си децата, обичаш си жената, няма като она, ами теге е Парко скири чая. Hey Parcho skiri chaya, ebe pavi, pavi. Ustiro mie, ustine gelena, na. За кака се река специално. Айде Ромие, айде годлие текела. И барелове, амендела деяна. Борка, айде злато, айде туме текела. Барелове, амендела деяна. И така, от името на бате Парчо поздравлява своето момче за неговия зет. Той му като мед. Доказва бате Парчо, че е като негов син. Да му е жив и здрав, много дълги години да ги радва. Акана! Акана! Така, ако обича партата, нека заповяда с неговата съпруга. От името на бате Метин. Ajde parta, kaj arena, ajde parta, kaj sija, ave tuke kolabala. Kota, ake Romez, ajde parta, ajde motel, si šukar kelela, pero mjate mu dara. Tequila el parto scoro chavo, calla vela, viene calla vela. No te adoro, Omar Nava, aveva o parta zuralo. Sikota avela, očamo generali te pija. Ajde parta, ajde Parčo,
Tego biliasa Te svatosa Leyle le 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 Leyle le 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 Alle leyle le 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 leyle Haydi Яша, завати парка от него име лично за цялото семейство на младоженците. Шей! Sa sa Чала Раз ей да се изда. Добре, сар принеса кидан керо. Добре. Директно почваме с комшиите. Директно. Hadi Gülnur. Hadi Gülnur hoş geldin. Oho. Така. Ожелатовски оборотар 20 лева. Почваме директно с комши. Байсатар 50. Рейхановски Ромнатар 50. Спокойно. Гюлаш hoş geldin. Ойцоскар от Учковски частар ето лендар по 50 100 лева. Ометиновски Ромнатар Каски? Мексумески. Белбера. Понапинес мором Белбер. Белбера. 30 лева. Левски. 30 лева. Следващите. Виж правилно вакета. Фуй. 50. Окендоде. 100. Козай пашия. Огюшино козай пашия. Козай му стумен. 100. От Чингоски боратаре. 50. От Джон Бидендар. 50. От Гилгизатар. 50. Олегески Ромнатар 20. От Питаския боратар 50. Sevdinço. Айде как?
Dayçole 30. Megaplus Beyhan'ın karısından 50. O Refika de 30. O Nazmeke Boratar kide? O Isus 20 лева. Дайчовския Боратар 20. Sevdinço. Ne yarası? O Mečovske, o Senihatar, o Dujčkovsko Četar 100. Raci Sevgin, o Dujčkovske Četargin, o Mečostar 100. O Ratadendar, o Askodendar 50. Sunay Dibi 100. O Seviyeke Boratar 20. Orhanovske Romnatar 50. Tu me catarcenos, velho. Concenos. Ah, güzel tar. 50. O Gürkan Atar 50. O Saškovske Romnatar da 30. O Ayselatar 20. O Figrutovske Romnatar 20. O Akifovske o Güvestar Senčostar 50. O Akifostar от семейството 50. Следващите, моля. Барни 50. Tu Nagyan туки? Nagyan. Mesela final туки, já туки Nagyan. O Яшковски Romnatar, o Marčovske Boratar 50. O Fatma de 50. O Muhtara 30 оркестър бастър за жените! Лип, лип! Айде ръцете горе! Айде бизнес! Лип, лип! Този вечер казва, командват жените. Това са помощника ни. Следваща. От Анки Сестар 50. Sevdinço. Haydi haydi. Haydi. Haydi Sevdinço haydi. Така, през това време другата. Хайде, деси! Деси! 50! Кога? Отош къде? Ау! Отош къде? 30. Калау Güne! Амара Кайнчовске Боратар 30. Sevgin. От Анки Сестар. С нощи ги нямаха тук. O Bayramçovske me Boratar 50. O Gilatar, amar Boratar 20. O Ginay Dunastar, amar Kayınçovske Cikne Boratar 30. Kala da Çakıre. O Çakıreske o Romnatar, amar Kayınçovske Gine Ibori 30. O Şişostar. Панко Денги Шостар 50. O Шишовски Güvestar da 50. O Шишовски Güves пенда му край. Джанна. O Джанистар 100. Следваща, моля. Амар комшудендар Катарамари махала. Център нападение. O Айди Километър 20. O Шевкиятар 20. Хазурофенги Боратар. O Açatar 20. Mari Binnas şaşırdın mı? Kudurdu. Binnas'dan.
Амедин Карсендан 20. Опончовски оборатар 50. Мемдалистар. Айшин Катар 50. Озагоруден Фатме. Калазагористо такерас. Озагориски роматар 50 оркестър бастыр. Hadi kanalata. Fus fus. Следващата, моля. Емин Катар. 20. Автомивка. От Денизийски роматар 50. Севдиятар. О, Севдиятар. Кıymet hoş geldin. O kıymet Tatar. 50. O bomboyatar. O meçostar. 50. O İsmetowski Boratlar ti hoş geldin. 50. Haydi lamba tuka. 50. O Pankovski o Bare Boratlar 50. O Ayhančovski Romatar da o Pijatar 30. Следващата. И да. Са. Санчовски Роматар 50. Санчо. Следваща. И Ферда 30. Амар Сватовски Боратар Кюрсия 30. Опуркаски Боратар 30. Носиом Найрес 50. Найрес 50. Опуркаски Найрес. Опанковски Отсикна Боратар Мемдалески Роматар 50. Следва. Чал къде? Ей, събудете се! Оркестър! Чал къде е Филипа? Шутъка на пашона! Лип! Окши! 50. Елджаневски Роматар 30 Марчо Денге Боратар. Гудка! 30. Шишовски Овеликенге о Шишовски Роматар 100. О Стефанески Роматар Великаните 100. Оневинатар Фантаде, къде е? 30. Оборотарда Осибил Катар 30. Консия, Очевчуде. Очевчовски Боратар 20. Санджина ме консиянту. Бе Санджина. Ошошкаде. Ошошкаде. Обаре поренге шошкаде. Кюрс. 20. Огилтенатар. Алдинос пачка. 50. 100. 200 лева. Гюлтенатар. Гюлтен пачката. Айде оркестър бастър за Гюлтен пачката. Да се тяла за музиката. Гюлтен пачката. Айде акълар. O akıska varı barotar. 100. O akıstar от семейството. От чиятар. 100.
O Aysel'e. O Yasin'de. 30. Томе консиянız. O nasıldı? 50. Başka? Kalıp poliция musya. Полицейен geçiyor musya. O Санчовски роматор полицейски 400. Кала конси, о Яшкоде. На 6. Фикито. Ще дойде. А взеш чак в търговищата аптека в Кирдом ще ширглар ми. 50. Ошим буде. 50. Мижатар. Опапатар. 50. O velike o sabirde. 200. O diyatarda, o mürgülatarda 20. 4'de 50. O çingude 50. O nažijede çalkatete 50. Sadička 20. O kontrade 50. Рушут. Обаре час стар 50. Точно бе. Орумба стар 30. Очопе стар 20. Ерджано стар да 50. Следващите айде бинголар, айде Sevcanlar. Sevdinler. Sevdin. 100. Trüffelciyete. Haydi. Bingo. Pişmanlık. Специално за Викача. Люблипега. Забравихме. За камерата. Фъсус. Каламен бистерде geçen. Нали? За музиката. 10 лева. И да за младоженците 150 лева оркестър Бастир, айде бинголар! Яша! Айде бинголар! Айде бинголар, стига толкова. Следващия път пак. Орат Катар 20. Има ли други? Къде гайден? Сега са. O Şerfatar. O Bokoyestar. Di kamer kaygo kamercısı yedim. Eki Оргай. Добре. Топло, ма и студено ще стане. Ко мислите ви? Кажи транс! 200. 2 по 10. Але ма пен карıştırır kutusunu. Ne pipam. Кажи транс пендон 200. Каламан Гонлев. За музиката 10 лева, оркестъра 10. Камера няма. Ти дай на него. Камера на Анкеров. Айде оркестър за Хаджи Транс. Чела!
Айде, кажи! Яса! Yaşa be. Ивайло Шел. Следващия, моля. О Великоден дар от семейството 150 лева. Айде, айде. Айде, оркестър, продължаваме. От комшийките има ли? Комшулардан var mı yoksa почваме с роднините. Айде с мен. Айде с мен. Komşulardan var mı yok mu? Genç kalan varsa buyursun. Ha. O seni katar. 30. Haydi portret. Haydi İsmail. Şimdi всички близки роднини да заповядат. Тягас? Добре, Исменчус. Hadi Ismenço. Аке. Една глемина кело o Ismenos. Sonra tanna kes. Tançiz. Tamangız aç. Haydi İsmen. Aç. Haydi İsmen. Koşa babası gelir şimdi. Koşa babası İsmen. Koşa babasından 100 200 300 400 500 500 лева от дядото на младоженеца. О Ismenos'ta. 500 лева. Чалко деньги. Заповядайте, момчета. Айде за дядото специално. Айде 5 лева за викача да има. Айде Смет! Най-добрият дядо! Айде бе, дядо! Патрон, дядо, патрон! Бичу патрона, гавара! Бабавара! Хитлер! Стоп! Кожа бубасından пенам от дядото на младоженица 500 лева. Саусо. Сао Исмен. Следващия, моля, кой?
Чакайте сега, музиката като кажа тогава. Следващия. Айде Сменчо. Кон? Ачо. Айде бащата сега на младеженца. Айде Метин. Айде Метин. Тебе да чакаме, а баща те пуснахме, ти си нареда. Айде Метин. Айде, бащата. От бащата. Ищанса Ирислин. От бащата 5000 лева. Аплодисменти! Аплодисменти! За бащата! Айде оркестър специално за бащата! 5 минути. Yaşa Metin! Yaşa be agalar! Yaşa Metin'e! Aha! Haydi Metin yürü! Yaşa İbrahim Noşen! Çok! Haydi vurduk! Avena Metine çave O Metineske E şampiyone O Ayhane O Johnny Zlatove O Euhanisi Bedade Şokarne Na metite цата Те са му с душата Абе Метине злато Няма както вас Абе на веромя Яша! Метине сме Той си даде И даде Мармаде Кучето това Yaşa gayda! От бащата, от семейството на младоженеца казах 5000 лева. О свато ден, ме. Да. Едно уважение и към тях, о свато ден. О, агас добре. О, агас мена кели свато ден. Тома свато ден. Вечна дружба! Yaşa! Сватовете! Сега! О, агас анда кело на младоженеца. От брата на младоженеца, от семейството! Той е семейен човек. Дела! Оборак е златен гердан. Ланец, един златен ланец. От семейството на брата. Браво, аплодисменти! Alkış var mı? От Гюескеда един златен ланец. Браво! Аплодисменти! Yaşa! Той е още младо семейство, много, къде още? Той сега те първа почва. Ама послушни момчета. От брата на младоженица. Yaşa! Айде, Динке, чеки! Айде! Дограмаве! Haydi! Oynama parayı. Aha! Parayı onu alsam. Lüp, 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 lüp.
Haydi biraz alın. Lüp. Haydi vurdun. Ha! Bir küçücük kumre bastım ben. Aki. Yaşa. Така. С Гино стар. Обозе стар. 50. Така. Айде сега сватовете да минат. Сватовете! Сватовете. Сега, от бащата и от майката на булката, от семейството. Давай оркестър. Директно в кутийката. Yaşa be Papço. Yaşa be Злато. Чакайте малко. Чакайте малко. Стоп! Има подаръци, не се чува. Огювески. Какойто златен ланец. От бабата. Баба, бе, бабата е на български. Баба, дядо. Така е. Че? Оборак е от Диятар. От семейството Златновици. Златновици. Златен ланец на зета. Гердай, оборак. Златен гердан пак на булката от семейството. Ланец пак. Пак на булката от майката, от семейството. Айде оркестър! Айде! 50! 100! 150! 200! 250! 300 лева! И 300 лева пари! Така, 300 лева и 300 лева казах. Обици, златни лалеци, гердани. Общо сумата вече не мога да ви кажа колко. Но каквото да е, той е подарък. И 300 лева пари казах. Айде, братовче, да изменчо. Кон? Кон? Кой? Айде сватовете, другите сватове. Айде како? Айде коте? Айде коте? От сватовете! От големия сват. 300 лева. От семейството. Бастър за сватовете, вечна дружба! Люп! Thank you.
чуем името Севдин. Севдин. Следващите, моля. Следващите, кой? Кой е следващия? Следващия кой? Следващия кой да заповяда? Сега, ако има близки роднини от страна на булката да заповядат, Цеци, и Хармония. на чонкенярда да стоят на страна. Казах им вечна дружба. Джела. Обибатър. От братовчетката. 105. От братовчетката на булката. Осев Джановски роматар. От, нали? Осев Джановски фирковски боратар. 100! О, Алистар. От Аистар, точно така. О, Алистар, от Аистар. 100! О, Алистар. Айде оркестър Бастер. Специално за Алито. О, Бибистар! О, Борак е 100! Окало! Окало. Окало. Айде оркестър. Айде, Цеци. Нали за мене казвахте, че ви боли, но всичко е било лъжа, интерес и пари. Старт! Идемо! Оркестър! Къде сте, приятели фалшиви? А къде сте, хората ми най-любими? Не забравяйте, колелото се върти, че аз съм на върха, а това вас празни ви. Как да се има доверие на човека? За търпа ти прави си пътека. Помагаш на един, на двама не признават. Ах бе злато, че няма като те. Сотики рапала рома, гилама, Зайка взеха, но Айде, да си, ръцете горе! но да си тръгна. Аз не мога, не мога. Друг човек съм, разбери ме. По казината аз вече не ходя, давай. Удряй, мачкай, но едно от най-дюзе запомни малко влиза. Да досетиш най-много. Къде сте, приятели фалшиви? Браво, Цеци! Браво! Аплодисменти. Следващите, моля. Айде. Айде, Зеро. Айде, Козайрева. Аншилява козата шилова. Аншилява кътеке. О, бебеде. Айде, бебете. Айде, бебета. Айде. Айде. Вземете си момиченцата. На ангишириски настарен ли не е Аншиле? Зеро, на ангишириски настарен Аншиле. Лате балнай бестои. Ту, машала! И за двете момиченци. Айде сега, кой? Хармония, Цеци. Акера. Цаудиес. Озератар. Специално обораки си кава. Огювеския златен ланец. Гела. Златен ланец Огювески. Така. Обораки. Отчисте ромата златна паричка. Щастието е на тати. По един златен подарък. 10 години чакахме От двете е първи. да се роди
моето O bomboecă дете. dui porenda. Бейза, 100! 200! Медине. 300. 400! Ах, на чичи. 500 сменчи остали. И на мони. От семейство на Анджело. Слънцата. 500 лева. Хей! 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 Хайде смен! Хайде ордене, гире! Яша. Яша бе чичи, яша бе мони. Само за шампионите. Аке папусе. Яша. За Бейза, за Медине, една деске кралица, една яче, принцесаке. Само за Бейза, за Медине, за сърцето на Мони, за сърцето на Чичи. Хайде сменчи, хайде чичи! Отиде ми чай, биянди ми шуши, една дески шуши чай. Ами дедите всичко си има, сам съм го постигна, от никой помощ не взем, но на всеки чичи хляб е дал и приятели има, но и в Холандия той не ги вижда. Ах, завистници колко искаш и в твоята парница вида, че Мони обича си живот, дома се чувства всеки. На приятелите аз поздравите за че тези двама братя Анджело Спиричане, мой си браде Мармале. Хайде, и Бейза, и Медине, Медине. Ай, Бейза, сърцето си ми е. Мата ти принцеса, мата ти всичко тя е лева. Името ти Бейза, ах, Медина. Тари Холандия и Бейза, една дески кралица. Това е човека за 175 човека. Това е човека за 175 човека. Къде сте? Тази песен за всички мои уж приятели, братовчеди, братя и сестри. Нали Чичи? Нали за Чичи казвахте, че ви гони, но всичко е било лъжа, интерес и пари. Къде сте, приятели фалшиви? Къде сте, братята ми, близки и родни? Не забравяйте, казва Мони, и Чичи колелото се върти, че докато татко Анджело е жив, всички ще те гърмят от за теб. Винаги е бил на върха и да е това му е стила. Ако видаш Чичи днешката руфе, за Мони няма никакъв проблем. И от нас пак съм си аз, пак е на върха, вие в първи клас. Там където мине Мони и Чичи дава газ. Виж къде си ти, ах бе Чичи, ах бе злато. Но да си тръгна, аз не мога, не мога. Хоти го цеци, не мога. Друг човек съм, разбери ме. По казината, ученика. Давяй, удряй мачки, по едно. И така.
Angelo spiriciame, voci barbare, voci barbare, koi ne znaje, koi ne čuva, za tigrite, šefovete, na kolanijama, izolacija toplo, svagate, Angelo spiriciame, voci barbare, dade, ovde. Ostavi voci da je Dežedoj Jandarja Enela Oj duj marela be Angelo Parrile be bala be dade Ti be shaba kopani pe Te dike ne horde čabe Rovama Aj me čave o noci te dikam Dade Angelo Dade Barbalija Dade Angelo Pozdravite od Bate Metin za brata Angelo Čigda za брат Анджело от Бате Метин, за неговия брат, за сърцето на Метин, за неговите овчета, за неговите племеници, да са живи и здрави. Господ здраве да им дава, от здраве да не се окърват, като имат здраве, имат всичко. Бъдете живи и здрави да живее Вардун. Аха! Яша! Айде! Кусите ти побеляха, децата ти порастаха и в живота успяха. Анджело, радвай се ти, косите ти побеляха, внучките ти принцеси станаха и в живота успяха. Бабе, радвай се ти. А ти беше неромален ромие от Галяна. Така. Обораке обаре маматар, обаре диятар. Айшатар столео. Обаре диятар. Ек Йоргай, ек Такилими. Айшатар о баба. От баба Айше. Йоргай, Килими и столя пари. Айде за бабата. Вус. Айде за бабата. Яша! За баба Айша! Айде, ма бабо! Ушти, бабо Айше! Ушти, тупурание! Онука Амена! Баре да лове Аменцияна! Други? Камерата идва. Неговия ред дойде. Камерата идва. Студио Бакш. Бакш! Парикът няма, ни ще пише има, доверие има. Той виж, ти майка значи навец. Я да не си пъна фанта. Не се... Който и 5 лева, една дъвка.
Диксопенин, пенате мангела да не дарява, аз от няма да му плащам. Айде вакъш, фирма, вакъш! Айде вакалама, ви заспахте там. Ивайо. Яша. Айде камерата! Трида! А за камерата! Те не останаха! Не, свършиха! Айде камерата! 100! 200! 300! Фирма Бакъш! Айде, камера, люп! Айде, фъске! Пастир! Люп! Най-добрата камера! Най-качествената камера! Аша ви бакаш. Башкавар му йопу. Други май няма, свършиха. Сега, момчета, оставате ви. Накрая, аз тук ще го кажа, както на всичките сватби, както сме почнали с сладко, и с сладко трябва да го свършим. Като дойде време на музикантите, свършва работното време, яваш, се прибирате ве. И на другите останалите лека нощ и до нови срещи. До трети. Свърши. Само че, момчета, сава сме тук. Хич на ханто ми, ромасино, Роттердам груп, Шикидам груп. Джане на хай. За Şimşek, Küçük Şimşek manga. Hadi. Küçük Şimşek, İmparator'e, günaydın. İskam Küçük Şimşek. Ateş, ateş. güzel, seni seviyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Güzel, güzel, güzel.
Шука, чо, шука, чо, шука, чо, шука, чо, шука. Чо, шука, чо, шука, чо, шука, чо, шука, чо, шука, чо, шука. Шо. Двайсет точки за оркестъра. Шука, шука. Яша! Да живееш над Мардут! Яша! Поздрава за тигърчетата! Ако обича, фуй! Само барабани, романския момчета, за моите приятели от Шикидам, Холандия, Риди, Вардун Манеси, Шикидам. Рам-пам, парадам, барам, барам, бам. Модерни кичеци и Роттердам. Нали така, млади? Само модерна музика, алпен музика. Романейски, букарейски. Шо. Ото Ивано, за шампионите! Айде Шикидам! Горе Шикидам! За най-оборотните момчета, най-добрите! Вардун Манеси, Роттердам! А така! Ела краса тук, ела! Яша! Алпен кичек, алпен! Тук на ухото му свири! А така! Роттердам! Шампионите, братко! Обичаш и Като нас няма! Соп музиката! Дайте отваря! Соп музиката! Момчета, искам сега... Значи, ако не свирите хубаво, ще ви режа парите, децата ме добрат. Не, от дистанционно... Контери кока, бе. Дръж микрофона, бе. Кючека на опен. Хайде да видим. Хайде да видим сега какво можете. Хайде. Оркестър Шикидам. Кой нема пари, бе? Марине, увеличи доска ред, бе. Четвърти ход. Кой ход си, бе? Трети ход увеличи. Трети. Увеличавате, бе.
Marco